Здравейте! Започваме живото излъчване за следващата ни дестинация и нова програма, която сме подготвили. А, за да представим пред вас. Днес ще говорим за Пулия и защо сме нарекли част от местата, които посещаваме в програмата, италианските Малдиви. Преди да започнем обаче, искам да споделя колко щастливи се чувстваме от това, че се завърна наша група от Великденска програма в Грузия, от която всички са много доволни. И започваме подготовката на следващото издание за следващия ни Великден с специална литургия на арамийски език и още много специални моменти, от които всички наши клиенти са много доволни. Ще се радваме, ако проявявате интерес към тази дестинация, да се свържете с нас за повече детайли. А сега да се върнем на Полия и Малдивите. Защо всъщност определяме местата част от местата, които ще посетим, като италианските Малдиви? С мен отново е нашия продуктов менеджер Асен Бояджиев, който ще разкаже повече подробности. Първо, ако наречем областта Пулия чаровницата на Южна Италия, въобще няма да сбъркаме, защото това е един район много слънчев, много красив, много гостоприемен и не случайно ние сме избрали тази част от Апенините за една, бих казал, разтоварваща вакансия с много активности, с много интересни акценти. И защо всъщност сме сложили заглавие на тази програма Пулия и италианските Малдиви? Всъщност Пулия се намира почти в най-южната част, където е Бутуша на Южна Италия, между две морета – Адриатическо и Юнийско. Локацията, на която сме се насочили, където ще настаним нашите туристи след пристигане в тази част на Италия, се намира на брега на Ионийско море. И всъщност крайбрежието на Ионийско море изключително много наподобява Малдивския те острови. Това е едно прекрасно място с бели пясъчни плажове, с тюркоазено море, с изключително красива природа. Така че това е основният мотив да направим това сравнение с Малдивите, които знаем, че винаги много са привлекателни за българските туристи. Сложили сме към излъчването на живо и линк към програмата, където можете да видите и снимки. И наистина, ако човек не знае, че това се намира на крайбрежието на Италия, спокойно може да реши, че е на Малдивите. Кои са основните забележителности, които ще могат хората по тази програма да видят в рамките на Да. дните в Италия? Първо да кажа, ще настаняването е в един хубав четиризвезден хотел в района на едно малко курортно, много приветливо градче Порто Чезарео. От него организираме няколко основни екскурзии в Пулия, които така се надявам, че ще бъдат изключително интересни за нашите клиенти. Първо пристигаме в Бари с полет на Уизер и докато имаме достатъчно време до настаняването в хотела, ще можем да разгледаме Бари, най-голямото пристанище на Пули, един интересен град с много традиции. Там сме определили да разгледаме централната част с техния средновековен замък, основната там част от града с главната улица, тя е с един шпалир от палми, наречена на името на един от основателите на съвременна Италия,
Виторио Виторио Емануеле Емануеле, II. да. Пристанището, крайбрежната алея, малките тесни улички с неизменното пране, което е част от пейзажа на градчетата в тази част на Италия. И между другото, бих добавил още, че в Бари има една улица, която пресича булеварда, за който стана въпрос, и тя има изключително много бутици, които абсолютно конкурират кралицата на модата в Милано, улицата Монте Наполеоне. Тези улички, за това ще стане малко по-късно, това е царството на бабите, които приготвят прословутата паста орекиете. Това е традиционна паста за бари. Едни формички на миди, окръвчета, разноцветни са, много вкусна и приготвена, това е традиция в бари, от твърда пшеница. Затова казват, че пастата, която консумират манекенките, въобще нямат проблеми с теглото, защото твърдата пшеница е такава, че не прави хората пълнички. След Бари пристигаме в хотела и на следващия ден тръгваме на първата екскурзия, през която ще посетим града на трулите, Алберо Бело. Трулите, това са едни жилища с конусовидни покриви, покрити с плочи, така както са покривите по нашите родопски села, така наречените тикли. Това са всъщност куполи, а не тавански помещения. Идват от гръцкото название куплос, което точно това означава. За първи път ще можем да покажем, тъй като друг път сме предлагали пътувания до Алберо Бело, възможно да се види двоетажна трула и църквата Сан Антонио, която е единствена в света, е с такава труловидна форма. Много интересно. Днеска вече много голяма част от тези къщи, които са строени преди много години, са обновени, приспособени за гости, например, на хотелски начала. И снимките, които ще направите там, наистина ще ви оставят един много хубав спомен. Следващата дестинация ще бъде градчето Полиняно Амаре. Много красиво, наричат го града на любовта. Известен е със своя... Той е разположен на една скала на над 20 метра над морското равнище, с един малък плаж, наречен, аз не зная защо, острието на Монака. Но точно там, в този част на града, всяка година се провежда едно международно състезание за скокове във вода от скалата. Изключително така адреналиново преживяване. И това, което е забележително в града, освен прекрасните исторически места, които може да се видят, красотите на града и, разбира се, паметника на най-известната личност в Полиняно Амаре, Доменико Модуньо, един италиански певец, който през 1958 година печели голямата награда на конкурса за италианска естрадна песен в Сан-Ремо. Той даже взима и 2 награди Грами за своето участие в различни такива концертни прояви. Толкова за този ден. На следващия ще посетим бароковия Лече, наричан Флоренция на юга. Много интересен град с специфична архитектура. Большинството сградите са изградени в миналото от един специфичен жълтеникъв на цвят варовик. Това е типично за града. Класическа барокова архитектура. Градчето е интересно с
исторически и културни паметници. Едната, примерно, с катедралата Успение Богородично с една изключително висока, около 70 метра камбанария. Стадиона, Римския амфитеатър, който някога е построен през II век по времето на император Адриан, където някога се провеждали гладиаторски борби, и колоната на един светец, Свети Оронцо, който има значителен принос в историята на града и на цялата област Пугля. След Лече, където ще можем да се порадваме на много интересна улична храна, за която ще стане малко по-късно дума, ще може да посетим Белия град Остуни, наричан Белия град, защото фасадите на къщи са варосани, и това е традиция още от много старо време, когато е върлувала чумата по тези места и хората са варосвали къщи, за да ги дезинфекцират, и така са успели да оцелеят по време на това наистина страшна болест. Разходката е много приятна. Там може да видим прословутото тяхно керамично яйце Пумо. Има и такова изложено голямо в една двуколка в централната част на града, където това яйце е символ на щастието, и много младоженци си го имат такива, държат ги на балконите. В Остуния ще имаме и едно специално така гастрономическо упражнение, но за това ще кажа след малко. И естествено да не пропуснем Матера, града, който през 2019 година заедно с нашия Пловдив беше обявен за Европейска столица на културата. Един град, който съществува от древността. След Втората световна война, през те години, правителството на Италия изселва от това място около 20 000 души, защото има запазени такива къщи, в които може да се види как изглежда бита вътре. Бита е изключително примитивен. Домакинството, заедно с добитъка, на едно място, без електричество, без канализация, без вода, много трудни условия за живот. И така доста време, докато през новия век започват да пристигат изследователи, които искат да проучат многото скални църкви, които се намират в Матера. И покрай това, и след тях вече идва интереса на Мел Гибсън, известен актьор, режисьор, продуцент, режисьор на филма Страстите Христови, при което вече изведнъж това място започва да бива изключително голяма популярност. Богати хора купуват тези пещерни жилища, превръщат ги в хотели, в кафенета, ресторанти. Трудно е ходенето, и затова трябва да сте с удобни обувки, защото има изкачвания, слизания. Голяма част от настилката е автентична и тук теме се има така. Подобно на кълдъръм. Да, трябва кълдъръм е точно така и трябва да се внимава. И след Матера, последния ден сме отделили на едно приятно занимание да посетим така наречения зоосафари парк близо до градчето Фазано. Това е всъщност най-големия в Италия парк за диви животни, може би един от най-големите в Европа. Истинско сафари. Попадате в нещо като африканската савана, където свободно се разхождат всякакви представители на африканската дива природа. Лъвове, слонове, жирафи, носорози и така нататък. И много така интересни допълнителни места са включени в програмата по време на посещението на парка. И в общи линии е това, което
считаме като основни забележителности, които сме включили в тази програма. Можем с едно изречение да кажем, че в тази програма съчетаваме три континента в едно. Точно така. Италия, Малдивите и Африка. И Африка, да. Да, така че с едно посещение можете да се усетите, все едно сте обиколили повече от един континент. Така. Да добавя Да. само, че всъщност към заглавието на програмата е Пулия и италианските Малдиви, а, вкусове, култура и чар. Значи трябва да отделим малко време и за вкусовете, защото вече споменах за пастата орекиете а, Бари, и много интересна е уличната храна а, в Лече. Там даже и ако пожелаете да пиете вместо кафе, то е много специфично с бадемово мляко, лечесе, така се нарича. И разбира се, в Остуни ще имаме посещение на Мандра, където ще ни покажат как се прави познатата вече сирене, моцарела и борат, специално за бората. В Матера ще имаме дегустация на местни такива ястия, плюс дегустация на вина. Едно от вината, които във всички случаи бих препоръчал като много хубаво, това е червеното вино Примитиво. С какво се отличава вкуса му? Специфично е, малко така Характерно сръбчив за тях. вкус има, но иначе е много хубаво. Имат и хубави бели вина, така че ще можем да опитаме от всичко. И сирена, и а, местни продукти, и млечни произведения, и разбира се вината. И пастата, задължително пастата. Всички тези неща са на почва. Защото да добавя, че докато Неапол е родината на пицата, нали, района на Пулия се счита пък за място, където е родината, така да се каже, на пастата. А тук ли в едно от местата има много интересен десерт, като, как се Да, казваше? В Бари има една поничка, която препоръчвам да я опитате, много хубава, с кремче такавате, нарича се Тета дела Монака, което означава бюста на Бюст. монахинята. Интересни имена има навсякъде. Навсякъде. Портрето на монаха, бюста на монахинята, т.е. закачките и италианския Да, Долче Вита е навсякъде точно около така. нас по Да. време на тази И все пак програма. отчитайте обстоятелството, че италианците, особено примерно в Бари, това си е типичен южняшки град, там хората си държат на навиците, един от които си е сиестата. Значи от обяд някъде след 12:30-1 до към 4 часа не разчитайте нещо някъде да намерите Да за бъде хапване. отворено. Да. А това става ли, въжи ли и за заведенията или само за магазинчетата и Не, работилните? Абсолютно всички всичко. отварят. Тоест да си Особено в планирате по-топлите месеци вече наистина е така. Гърците също ни по дават същия начин, да. Тоест в топлите. това време вие също може да си Да. организирате някаква Има почивка. отворени тук, там е кафененце, може някой ресторант евентуално да прави, но по принцип е така. Масово се Да, спазва. да. Този хубав навик на средиземноморците. Сега, между другото, настаняването е на база полупансион с закуска и вечеря в хотела. Имат за вечеря нашите клиенти по чаша Вино. местно вино. Да. Към вечерята, което така улеснява. Да, това Да, доближаваме се до местната култура. А мгм. те са, както и французи, както и испанци, обичат си да си пиват вино. А и си им хубави вината. Казват, че във виното е истината. Да, да, така е. И след Освен всичко това ще това, има дегустации на зехтин, точно там, където ще се опитвате вината в Матера. защото това е другото съкровище, което притежава Италия и един от най-качествените зехтини в света се Точно така. произвежда Да. там. И след като разказахме всички тези любопитни елементи, които са включени в програмата, да кажем
кои са предимствата и какво я отличава от И всички вижте други сега, ние подобни сме на направили пазара. един перфектен баланс между почивка и екскурзии, с възможност за релакс, за културни занимания, с гастрономия. Всичко това е комбинирано в едно. Имаме впечатляващи локации с, може да се каже, с така визуален ефект, като трулите, белите града, белия град, Тостуни, бароковия Лече, гастрономията като преживяване, защото можем да опитаме автентични вкусове, демонстрации, местни продукти, така че всичко това в едно дава потенциал, нали, хората, които ще посетят тази част на Италия по нашата програма, да останат доволни. И всъщност хотела, в който отсядат, ако правилно се сещаме, точно там до плажа и Той имат... не е съвсем на плажа, но има постоянен шатъл, Да, близичко е, да 5 минути да. някъде. Така Мисълта ми е, че, че в близост до да, това, което точно говорим така, и да, определяме да, като да. италианските И Малдиви. най-вече така е близо един от най-хубавите плажове на Юнеско море. Ам, Така Да, че ще могат да го посетят, хората и който да, пожелае. Да. който пожелая Да. да отдели Стела време и Марис, за това това. е всъщност названието на този плаж. Много популярен е там в този район. Както и в повечето програми се опитваме да така дадем добавена стойност и през включените услуги, които са в цената. Затова да може всички наши клиенти да се чувстват по-комфортно и още от самото начало да са наясно с какво разполагат Точно така, да. преди заминаването, без да така, има услуги, които по обективни причини се налага да се добавят след пристигането там, но се стремим основните услуги и това, което в повечето случаи дава цялостния облик на програмата, да бъде включено в цената на Да. нашите Между продукти. другото, аз бих препоръчал, имаме много така подробен пътепис в нашия блог, специално за Полия, за всички тези места, които а, сме включили в програмата, за които преди малко разговаряхме. Така че моята препоръка е намерете тези летописи, това пътеписи, прочетете ги, ще имате една предварителна представа къде отивате и какво може да видите в повече подробности. И какво да очаквате. И накрая да кажем какво предстои за другите наши програми. Много неща предстоят. Пак ще бъде. Само да добавя, Да, че програмата е за която, нали, в момента коментираме, тя ще бъде през септември, когато времето е също много хубаво, когато е по-спокойно, няма навалици както обикновено става през летните сезони. Иначе пак ще имаме пътуване в Италия, в областта Умбрия. Имаме подготвена програма за Бразилия през следващата година за карнавала в Рио де Жанейро. Имаме програма, която вероятно ще заинтригува любителите на футбола. Едно пътуване до Ливърпул и Манчестър, за да може да се потопим в света на групата, която така наречената великолепна четворка на Beatles, която промени света, и да видим нещо повече от историята на двата големи футболни гранда в Англия, Ливърпул и Манчестър Юнайтед. Отделно предстоят програми за Шри-Ланка. Шри-Ланка, да, една много хубава програма в Шри-Ланка с кратка морска почивка. Също имаме подготвена програма пак така, за любителите на гастрономията и на хубавото вино.
до Аржентина и Чили в началото на следващата година. Вино и гурме. Предстои да пустим скоро програма за Перу с посещение на амазонската част на страната. Какво ще... Има и Така, още много работи, но нека традиционни, да. да, Това са да, новите предложения, които да. предстои Едно да пътуване направим. в Прованс, в Франция. И така, естествено, Андалусия, магията на Андалусия. Имаме много интересни програми в развлекателните паркове Тематичните паркове тематични паркове на в Европа. Европа като Разгледайте сайта, ще Диснейленд. видите, има много интересни Да, неща, които... Естествено, много сериозен акцент вече на предстоящия летен сезон по нашето Черноморие. Достатъчно много добри предложения от най-северната част до най-южната на Българското Черноморие. Гърция, Турция също търсени дестинации от българските туристи. И така. така че само си изберете посока. Ние сме тези, които ще ви помогнем и ще ви освободим време, за да можете да се насладите на това, което обичате, докато ние организираме всичко останало. Каквито и да са в момента международните проблеми, все пак жаждата на българина да пътува, да види нещо различно, нещо красиво, нещо, което да му остави хубав спомен, тя се остава. И като фирма с 30 години история се казва видели сме много, Ще видим минали още сме при много. много, да, имаме опит, така че можем да сме вашия надежден партньор точно в организацията на следващото ви пътуване. Отново само изберете посока, ние сме на Да среща. се нещо точно. До скоро! До скоро. И като